Знаешь, что такая скорость пика при штрафе? Ну еще оттуда сюда выстрелит. Y es que se cagó de ahí. Una tabatura es así. Y... No, pues, gato, no es de esto. Не представить, конечно. Что-то там по крайней-то не равновесен. Мама, че бы... Отбиваешь тебя, мама. Мама. Мама, не опыль, вот такая рыба. То есть ты в момент там. Ваню, ти на първа го дай. Към, насам, насам, насам. Насам го путаш и го държиш. Ма още го путни. До край, до край. А, така. Така трябва го държиш. Долги да ви дам. Долги да ви скажа да помогна. Я ти чакам. Ело да снимаш за малко да го паркирам, да го вкарам. Обаче тук горе ми е камера, тук горе ми е камера. От тая страна да не пипаш, там това е мисълта. Питай, чай само да ми, да ти не пречи. На дългото не ги пускай. Не, може. Така че скъня. Е, там буксува. Не,
на този капак как го дадо. Та, влизаш? А не влизам, а той буксува на това. На метала, срещи си. И не иска да се свиш. Е, виж как буксува, гледай. Защото няма блокаж на това. Да те пътна? Не, това става просто за това и просто на тук. Добре, дай го тук, ако че и там искаш. Дай ги измести малко, да го мога да го мога. Готов ли си се снимки? Аз сега ги засними всичките и готов. Ще мога да я вкарам. Много е бързо на запад. Ите, я го закачи, да не подчупам. Аз сега. Ай, сега ще я да вкарам там, да не ще го припали. Само ми изгубиш палет. Нема, бе. Тя не е бърза, бе. Но е мощна. Сам ти ги закачил, сам ти качил товар. Е, сега типа и екстрия, бат. Я? Какво стана? Засили го, бе, малко. Ако е с блокажа, ще вали, блокажа вали, ще повече. Е, нормално. А, защо? Защото няма блокаж, бе. И що си го изключил? Защото нали го свалих. Имаше блокаж, защото ще ги излея. Тя не има тягата. Пуши! И тук ли караш газар? Ма аз това забелязах, викам папа, кой е вътре? Нека да пърля по едно око там. Да, назад. Има ли? Стива. Ама виждал ли си или не си виждал? Не, аз не съм виждал, предполагам, че ще има. Не. Аз намерих Мити тук в София, като ми каза, казах, да ми мери горе долу, като ми лят. Това ще бях 600 лят, към пиво си, мама, аз си, аз си. Това е този, не си да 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 не си да